Предлагаме ви звънец Voyo. Имаме го с комплект с 2 звънеца и с един звънец. Може да си купите примерно 2, ако ще използвате единия в градината, другия примерно вътре в дома ви. И той е обвързан с този бутон или само един, както желаете. Сега ще ви демонстрирам отворен с 2. Слагаме ги в контакта. Така. Тук нещо много интересно, много трудно се отваря. Препоръчвам ви по-тънка отверка и натискате навътре и така се отваря, докато го разгадая, горе видях. Слагате в самата батерийка вътре. Тук може да счупите тези дупчици, за да може да ги монтирате или с вън залепващо, примерно е така, да се залепи някъде. Вие си преценявате как да го направите и затваряме так. Прекрасен звук. Тук имаме... Аз не съм ги разглеждала. Това, което разбрах е, че може да си настроите две различни мелодии. Всъщност да пробваме да използваме само едното устройство също работи. Звукът е супер ясен. Може да не дупчите стени и всичко останало. Просто ви трябва един контакт, слагате го това вътре, натискате си бутончето и си имате звънец. Препоръчвам ви го. Пак казвам, предлагаме го с 2 устройства и с 1 устройство.